Добро утро с посетител у нас в 7 сутринта. 4851 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Направени са 19869 теста, което означава, че положителни са 24% от пробите. Области с най-много случаи са София, Бургас и Варна. В болница се лекуват вече 8927 пациенти, което за пореден ден е най-големият брой хоспитализирани от началото на кризата у нас. 729 души са в интензивни отделения, 2571 души са излекувани и починали са 119. През последното денонощие са вакцинирани 12436 души. С тях общия брой на поставените ваксини вече е 388805. Ръстът в броя на заразените води и до все по-силен натиск върху здравната система. Всички 28 области в страната вече са в червено. Това означава, че няма регион, в който заболеваемостта да е под 150 на 100 000 души, включително и в Търговище. Пети ден броят на настанените в болница се задържа над 8 000 души. На много места вече се чувства недостиг на болнични легла. Във Варна са на границата. Обмисля се поредно увеличение на леглата за COVID пациенти. Над 90% от леглата за болни от коронавирус в Ямбол и Бургас са заети. Една трета от всички, близо 9 000 хоспитализирани са в столицата. Притеснителна е ситуацията в Пирогов, ВМА и Света Анна. Най-голямата болница в Благоевград вече не приема спешни пациенти. Хирургичното отделение се превърна в COVID-зона. До 31 март хората, болни от COVID и тези под карантина, могат да подадат в общинската администрация заявление, че ще гласуват с подвижна урна. За да се сформира такава секция, нужно да има поне 10 заявления от избиратели. Заявления се подават в общината по постоянен или настоящ адрес. Това може да стане по 4 начина. Саморъчно подписано заявление, чрез пълномощник по почтата или по имейл или чрез електронно заявление. Не е нужно избирателите да удостоверяват по някакъв начин, че са под карантина. Очаква се Европейската комисия да одобри затягане на контрола върху износа на ваксини, произведени на територията на Европейския съюз. Целта е да се увеличат доставките за страните членки. Темата ще бъде в дневния ред на видеоконферентна среща на върха на 27-те в четвъртък. По-рано председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен предупреди, че Европейският съюз може да блокира износа на ваксините на AstraZeneca, ако компанията не осигури обещаните доставки за държавите членки. Новият режим обаче може да засегне и компании, които изпълняват договорените доставки. Втори ден на срещата на министрите на външните работи от НАТО в Брюксел. Днес основната тема на разговорите ще бъдат оттегнатите отношения с Русия. За първи път в срещата участва и новият американски държавен секретар Антони Блинкен. Вчера министрите приеха декларация, в която се казва, че агресивните действия на Русия представляват заплаха за трансатлантическата сигурност. Блинкен отново повдигна въпроса за спирането на проекта Северен поток 2, който цели да достави руски природен газ в Германия и Западна Европа. Днес Антони Блинкен ще разговаря и с председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и с върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху обяви голяма победа за своя блок на парламентарните избори. В Твитър 71-годишният Нетаняху благодари на израелците за подкрепата на четвъртите избори в Израел за последните 2 години. По данни на Екзит Пол, управляващата партия Ликут и нейните съюзници може да имат 52 или 53 мандата в 120 местния кнесет. Това обаче може да се окаже недостатъчно за съставането на кабинет. Блокът на партиите, които се противопоставят на Нетаняху, ще има 59 места в парламента. Година след обявяването на първата блокада в Великобритания, известни места и сгради бяха осветени в памет на жертвите на COVID-19. Организаторите на събитието го нарекоха ден за размисъл за понесените загуби, но и за надежда за по-добро бъдеще.
И отново у нас временно се ограничава движението на тежкотоварни автомобили над 12 тона от Ботевград до София на автомагистрала Хемус. Само в посока София поради снегопочистване затворен е и прохода Рожен за тежкотоварни автомобили над 12 тона. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето.